Така изглежда панел за директен открит монтаж на марката VTAC, като модела е с 4320 лумена светоотдаване, 36 вата консумация и се предлага в 4000К дневна и 6500К студено бяла светлина. Така изглежда панела. Така изглежда панела отстрани. Така изглежда панела отзад. Панела идва в комплект с драйвер, който е закачен на панела и от който излиза кабелче за лесен монтаж. Като тук е предвидено да можете да скриете вашия кабел, който идва от тавана, за да може панела да пасне плътно към тавана. Тук са местата, откъдето излизат винчетата за закрепване на панела към съответната повърхност, а всъщност отпред те са скрити с тапички, които идват в комплект с панела. После се поставя тапичката. Предимството е, че монтажът е доста лесен. Друго сериозно предимство на LED панела е, че размерите са му 595 на 595 мм, което позволява панела да се мушне точно в растерен таван, без да се сваля рамката или нещо подобно. Директно мушкате панела в растерния таван и имате панел за вграждане в растер. Затова модела се води 2 в 1. И за скрит, и за открит монтаж.